Алекс, чук, айде. Тук. Карай. Айде, дай пак. Сега си долу и спре упражнението. Това струва 120 лева. Абе, не бе, ти за това ми казва. Не. 120 лева. Защо не дадеш Това е следващия. Търси. Карам пред кръчето. Правете си упражнения. Пак, докато не съм казал, продължавам. Събери краката. Не се облягай в мен. Шпицът голямо. Хоп. Натискай нагоре. Ето това. Сега ми казва, че скача. Извинявай, да. След пъти до 20, след пъти до 20, един път до 10, един път до 30, един път до 40, един път до 50, един път до 60. Сядай се. Само сега да се оставя в кръчета. Хвани се. И искаме това да правиш. Гледаш ли ме? Всички. Свиваме кръчетата, пускаме ги оттам. Свиваме, пускаме ги оттам. Хайде. 10. Без да сядаш. 1, 2, 3, 4, Давай. 5, Стигай дупето. 6. Изкарване, изкарване. 1. Значи 4. Давай. 5. Шпица. 6. Хубаво обтягай отпред. Тягаш, да. 7. Още трички. Айде върна. Не там пред камерата. Ти малко наляво или надясно. Давай. Точно така. Може там да отиш до колки. Давай. И последно изкарваш и слизаш долу. Айде, Йони. Седни и стой долу. С определените крака искам да виждам. Това нещо през да се няма да кажа. Още един път. Напред ни. Чакай. Шпиц и колена. Айде се. Изкарваме. Заедно кръчетата искам да се разтварят. 2. Браво. Давай. 3. Долу. Давай. Назад до долу. Така. Давай. 5 става. Още 5. Можеш. Не се предавай. Давай. Аз помагам. 6. Давай. 7. Дигай горе. Дай пак. 8. 9. Тегни си краката, сами казах. 10 си взе. Тегнете крака напред и не си играйте. Айде, давай. Браво. Тягаш долу. Стигаш хубаво. Точно така. Давай. Стягай кръчетата. Давай.
Седнете, ще правите почва лицеви опори по 20 грама до веднага. Веднага. На това искам да поиграм. Добре, нищо спокойно. Айде се. Сами качвай се на кон. Тук сами. Да направихте 20 и излагахте. Още 10. Давай. Едно. Изваждаш 2. Давай. Давай, 2 си. Сега 3. Изваждаме краката. 4. Вкарваме. Изкарваш 4. И хитро е. Карай. Изкараш тогава е 5. Шпица не виждам на никой, стегнат. Изкарвай, давай. 5. Още 5. Изкарвай. Още така. Изкарвай, си. Давай. Изкарвай вътре. Изкарвай. Давай. Хайде, вкарвай. Не така да ползиш по него. Не искам да го опираш с крака. Хайде, изкарай ги без да го опираш. Така. Това е 5. Така трябва. Разбрали? Хайде, стройте се бързо. Бързо стройте. На пътека. Ляга да става да ги спомня. Без да се гледате. Аз съм това внимание. Айде.